Здравейте! Аз съм Алекс и днес съм с Соня, за да ви поканим в нашата група за осъзнато родителство, която ще направим в Viber. Там ще се съберем родители, за да споделяме различни теми, които ни вълнуват, да изразяваме своите емоции свободно, без да бъдем осъждани, да търсим знания, да трупаме нов опит, така и чрез други хора, които ще споделят. И допълнително към групата в Viber, нашето желание е също да организираме един път в месеца онлайн срещи. В тези онлайн срещи ще обсъждаме актуални теми, ще се подкрепяме, ще растем заедно. Идеята е да получаваме разбиране и за да може родителството да ни стане все по-леко и по-леко. Давам възможност на Алекс да се представи. Да кажа няколко думи за мен, за да ме опознаете. Аз съм родена в Пловдив, но от няколко години живея в Испания и тук станах майка за първи път миналата година, така че моето бебче е в момента на 8 месеца. До забременяването аз се занимавах изцяло с енергийни терапии. Но в момента, в който забременях, усетих, че това нещо, което изживявам, е толкова голямо и толкова важно. Информацията, която получавах, знанията, опита, през който преминах, мисля, че бяха все още са много важни, за да достигнат до други бъдещи родители и настоящи родители. И това е моята подбуда да създадем това пространство, в което да споделяме. Аз съм Соня. Аз съм майка на две прекрасни момчета на почти 7 и 10 години и родена съм във Варна. От много време, 24 години може би, живея в Германия, сега в Испания и ще видим къде ще ни отведе след няколко месеца живота. Аз съм семейен коуч и хипнотерапевт и моята най-голяма мечта и цел е не само аз самата и моето семейство да имат подкрепа в ежедневните теми, проблеми и трудности, а също и много други семейства. И с идеята ни с Алекс, с тази група на осъзнати родители е да създадем пространство за подкрепа, разбирателство, да можеш да си ам, съвсем свободно да си обсъдим темите и да обменим знания и опит. Ако искате да участвате в тази група и да опознаете повече нас, да споделяте нещата, които ви притесняват, опита, който имате, може да се запишете съвсем свободно, просто изпращайки един имейл на осъзнато родителство @gmail.com. Очакваме ви с нетърпение. Много силно се надяваме да се включите в тази група. Радваме се да се запишете и очакваме с нетърпение да създадем това пространство за подкрепа.